чуем така, да чуем стожера на правосъдието в България. Такъв престъпник, че чак по общините му лепят присъдите. Браво, да ги писа. Ама трябва до присъдата и твоя снимка. Твоя снимка до Една присъдата. снимка там, като стреля по Даже ще децата. отида лично да И я на залепя. купувачи на гласове в Горна Оряховица, на Абдула, на Козаря. Колко пъти те осъдих за това? Абдула и Козаря. За какво си осъдил? Кажи за какво си осъдил, за какво? Един селяндър така. Ето им съветник ще става и той, листата. Викам, те да видим да прикарам с флором направо. Да видим какви пари ще дават хората, към се нагласени всичко. По 50 лева на глас и на 100 човека 1000. С него трябва да се срещна за парите, с него трябва да говоря. Разбираме, че в Драганово и чрез друг човек се раздават пари. Оказва се полицай. Казва се Незамет, а парите се трансферират през баща му. От Драганово с този кварталния полицая, знаеш ли го полицая? Кварталния на Драганово. Той като е полицай, не са ли притеснявате с работа? Той с Божанков се има. Незамет? Ага. Той фактически гарантира на баща му да раздава. Божанков, здрасти! Боже. Божанков. На Сашо Диков ми сърката и тя да поснима малко. Че ви отнет достъпа. Ами говориш на вие, бе, човек. Не дей по-добре. Не дей. Не съм ти Бойко Борисов и Делян Пеевски. Мен ти ще ти говоря. Поне към теб имам някакво уважение. Казвате, че ви отнет Към теб достъпа. имам някакво уважение. Те след нещата, да, смешно. Поне да вкараме малко ред. Въпросът е, че току-що казаха, че ви отнет достъпа. Че ти отнет достъпа. Да. Как влезе, като ти отнет достъпа? Обарих съм на Сашо Диков. Така ли? Добре. Обарих съм на стая посолственика на Евроком да ме пусне. Добре, разбирам. На най-отични са обаче. Защото току-що председателката на Народното събрание Не ме съобщи, интересува. че няма как да си въдре. Така ли? Да, от Това какво трибуната. е? Не знам, явно Също, айде, довижда не карай цялото. тя прави... Какво прави? Не знам, не знае прави? какво се случва в парламента, това ли се оказва? Какво се случва в Или- парламента? Ами, Ще ви тя кажа какво се твърди- случва в парламента, понеже сте насочили микрофончета, се възползвам. В парламента малко, се случва нека един депутат, избран с купени гласове, се разправя с граждана, който го е изобличил за това. Ето това се случва. Използва се трибуната на Народното събрание. Яворчо Божанков, избран с купени гласове, доказано. Има журналистическо разследване, ако на Сашо Диков му представлява интерес или на капитал, може да си го извадите от сайта на Нова телевизия, да си го То е излъчите. показано в Нова Има 19 минути разследване в сайта на Нова Нека телевизия. само не крещи, За може това да- Явор Божанков как е станал депутат. Добре, И нека- понеже той не може да преживее, че аз съм човека, който му изобличи купувачите на гласове, съм част от дневния ред на Народното събрание вече поредни дни. Въпросът е Каква как законодателна си инициатива има Явор Божанков за това, за което е избран да е депутат, искам да попитам. Аз съм гражданин. Ти също си гражданин, вие всички сте граждани, нали Да, така? обаче тук се влиза с допуск. Така, как се влиза? Как преди се малко влиза? председателката на Как се влиза, Народното питам? събрание съобщи от Как се отнема трибуната, време на че ви- акредитация от пропуск, който получавам сутринта и издавам вечерта? Как се отнема този пропуск? Обясни Значи ми. тя лъже, така ли? Да Не разбирам. питам, ти знаеш какъв е правилника за работа единствено на Народното събрание? Би трябвало да знае Как се председателката получава? Не, ти най-малко. трябва да знаеш като си журналистка. Как влизаш в парламента? Нека не крещим. Ма Въпросът нека е да се няма да ми запазва задаваш такива приятелно, въпроси. защото- Нека да питаш Наталя Киселова, откъде знае, че на 19 април ще бъдат изборите. Нали, доктор по конституционно право, бе, госпожо Дикова. Говориш на пее. Какво да ви кажа? Просто нека спомня. Село. Ти този за спаля оператор. Ще кажа, аз спаля апарат. Как ще ти кажеш? Що? Какво ще кажеш? Да не Ето, обиждаш панар. колегите. Ще помоля господин Милков да не Злоупотребяваш. Ти за какво сте станали тук, бе? Да ви дам интервю или какво? Потребяваш с си данни. Да ви видя камерите. Опак. Да ви видя Чудех се камерите. предвид Пак си ти. Добре. Ай, отивайте да седнете малко, да починете в стола, да си хапнете с депутатчетата, си изкарате надниците днеска. Хайде, отивайте да бачкате. Аз не съм на надник за разлика от вас. Ей го, господин Миксин, организатора на Пуча срещу граждани. Нахален съм естествено. Да, завърти още ръчката наляво, надясно, завърти. Пободата, видя. Кажи здрасти, Тицин. Тицин. Кажи здрасти. Тицин. Ей, Тицин. Кажи здрасти, Тицин. Дайте записа ли го добре за Явор Божанков да се знае? Така. Айде. Ти е там да Ти давай на колонка и на хода. там беше заспал. Ти не Там не съм столче. заспал. Не, заспал си много даже. Шо аз спиш ли, бе? Отива. Гледай, каква е това, бе? От коя медия си ти, бе? На Стайков от медията ли си? Да, от нея съм. Така. Поздрави на Чудесно. Вари си допи, че нещо явно си... Имат избори. Той човек е пил алкохол, моля да го отстрани квестора на Народното събрание. Вари си доспи, бе, колега. Вари ли си доспи на стола, бе? Върви си доспи, викам.
А пък Тицинта чака да ти каже какво въпрос ще задаваш. Така ли? Да, че Ами сега аз ще не ти трябва да наричам. излъчат вече. Сега, доколкото съм чувала, ти наричаш Пеевски баща ми, така че... Ей, голяма опорка. Не, смисъл, страшен аргумент. Чувала съм го. Не бе, Сашо Диков ми е баща, бе. Сашо Диков, чакай, бе. Ами не, защото... Сашо Диков ми е баща, викам. И Стайков. Двамата са направили. Добре, окей. Парк хотел Москва. Парк хотел. С Тицин. Даже Тицин беше там, свети. Лампичката светеше при Тицин. Боже. Браво, аз изкарах цялата зала навънка. Чудесно. Явно съм по-интересен от работа на Народното събрание. От Петрохан. По-съм интересен от Петрохан. И ти си много по-голям герой, бе, Пицин. Много по-голям герой си ти. Господин Тицин. Стигай, тювайте да почувате, да изкарате надник, айде. Тювайте да побачкате малко, че трябва да се яде до вечера. Аз искам да ти вменя. Не, мен не мога да ме вменяваш. Аз не съм Златина Захирова. Не съм Капитал, Дневник. Не, ти си. Оная Златина, дето Иво Мирчев вика: Злати, елай, тъй къде идвам. Същата Златина Захирова. Хижа Петрохан. Нашата битка, госпожо Ризова, е медиите да бъдат независими. На!